И така, изненадващо, президентът на Украина Владимир Зеленски пристигна в Съединените американски щати и той се срещна с президента на Америка Джо Байден. Ще помогнем на Украина да се подготви за отбрана. Това заяви американският президент Джо Байден на брифинг след срещата с Владимир Зеленски. Какви са посланията и знаците от това посещение? Отговорите търсим сега с бившия заместник външен министър Милен Киремечиев и с журналиста Валерий Тодоров. Добро утро, господа. Добро утро. Какви са знаците, които виждаме сега от това изненадващо посещение? За първи път Зеленски напуска Украина от началото на войната. Между другото, вчера се навършиха 300 дни от военните действия, което все пак е показателно. Явно войната ще продължи доста, доста дълго време. Това, което е важно, е, че наистина това е много знаково и важно посещение на президента Зеленски в много важен момент. Да не говорим от вътрешно политическа гледна точка на Съединените щати, когато републиканците вече превзеха Конгреса, имат вече мнозинство. Много беше важно да има единно становище на, и на Конгреса, и на Сената, и на американския президент, че американската помощ към Украина ще продължи да тече, защото имаше наистина след изборите, частични избори в Съединените щати, леки нагласи на републиканци да поставят под въпрос по начина, по който се подпомага Украина финансово, колко се дава, дали пък правилно се използват тези средства и така нататък. Така че това посещение беше наистина за стягане на общите редици в Конгреса и в Сената. И той излезе, както се видя и наяве, с огромни така аплодисменти беше посрещнат в Конгреса. На крака стояха може би повече от 5 минути всички конгресмени и разбира се решението за продължаване на подкрепата, още 50 милиарда долара в подкрепа за Украина, така че президента Зеленски се връща, както се казва, с изпълнена мисия в много важен за военните действия в следващите месеци момент. Господин Тодоров, Байден каза, вие никога няма да сте сами, разбираме, че борбата на Украина е част от нещо по-голямо. Означава ли това, че вече Америка все по-категорично казва, ние сме с Украина, помагаме ви заедно, партньори сме? Ключова беше фразата и на самия Зеленски, който каза, ние сме част от вас. И потвърдението от американска страна, че финансирането, обемите на военна помощ ще бъдат поддържани, беше важно, тъй като очевидно имаше известни колебания в политическите среди в Съединените щати. Знаем, че страната е разделена между републиканците и демократите и на фона на тази промяна, която настъпи в Конгреса с така засиленото влияние на републиканците, беше важно да се потвърди линията, тъй като в самата Украина имаше такива опасения. Друг етапен момент е, че Съединените щати преодоляха колебанието относно доставките на комплексите Patriot, тъй като Украина поиска от европейски страни. Знаете, Германия под предлог, че техните Patriot са част от щита на НАТО отказа. Олаф Шолц каза, че германският канцлер, че всъщност те няма да предприемат едностранни действия. Затова пък сега Германия поема ангажимента евентуално да обучи хората, украинските воени, които ще работят с Patriot. Така че тази среща беше важна за двете страни. Ние да подчертаем, че поканата беше от страна на американския президент Джо Байден, че беше осигурен американски военен транспортен самолет. Той е кацнал в военната база Ендрюс. Т.е. бяха взети всички мерки за сигурност. Това допълнително подчертава отношението. Още повече, че се появиха спекулации, че евентуално Съединените щати се готвят да заменят Владимир Зеленски с командващия войските, украинската армия Валерий Залужни. Очевидно всичко това така разсеява тези слухове. Много акценти има в това посещение, но най-важното е, че то става и на фона на така твърденията от Русия, че тя ще върви до край, ще преследва целите, които се е поставила. Какви са целите, за сега не знаем. Знаете, че имаше съвещание на Владимир Путин с руските военни и той каза, че няма да се ограничават в средства за армията и за операцията в Украина, което е също един важен акцент в това противопоставяне. Господа, това, до което чуваме до момента е, че да, Съединените щати помагат на Украина с
това, което те могат и това, което им по някакъв начин иска Зеленски, само че на цената на какво помагат щатите на Украина? Има ли цена? Да, има цена. И тя беше казана още в началото на военния конфликт от държавен секретар Блинкън. Съединените щати искат да видят крайно то изтощаване на Русия в този конфликт. Искат да наистина руските въоръжени сили да претърпят максимални поражения, което в дългосрочен план да навреди на Русия да бъде стратегическа силна страна в региона. И това е тяхната цел, каквато беше между другото и целта преди толкова години в военните действия на Съветския съюз в Афганистан. Извинявайте. Там беше наистина до максимално изтощение на руските части, огромни загуби, постоянното въоръжаване на талибаните тогава, докато все пак руските части решиха да се изтеглят. Така че тук в момента явно финансирането няма да спре. Възможностите за предоставяне на военна помощ също няма да са почти неизчерпаеми от гледна точка на Съединените щати. Европа не се започна леко да буксува от гледна точка на техниката, която може да предостави на Украина, защото започва да се изчерпват вече запасите на европейските държави, докато Съединените щати могат наистина да продължават на високи обороти да снабдяват украинската армия. Но това е дългосрочната цел. Извън, разбира се, територията на Европейския съюз и на страните членки на НАТО, на чужда територия, Украина, Русия да понесе максимални щети върху своите въоръжени сили. Много ли е смело твърдението, че войната вече е между Америка и Русия, с оглед на това, което се случва? И също така, господин Тодоров, Съединените американски щати казаха, ще следим много внимателно Беларус. Ето, руският президент отиде там. Така че много внимават Съединените американски щати какво се случва в Минск. Сега да напомним, че преди това имаше инспекция на частите, които се заявят в Украина от министра на отбраната Сергей Шойгу. Едва тогава Путин отиде в Украина. Да напомним, че беше оттеглено съобщението, че ще бъде направено важно заявление от руския президент. Вижте, важно е тези нови военни доставки, които трябва да получи Украина. Те също са една солидна помощ. Само един комплекс Patriot е близо милиард долара. Боекомплекта към него, нали, задължителният е към половин милиард. Така че това е много важен знак, да напомним, че тези нови системи Patriot имат далекобойност 80-120 км в този вариант, който ще бъдат предоставени. Това означава, че ще се засилва ефективността на действията на украинските части. Те ще могат да действат в дълбочина, да поразяват руските командни пунктове и части съответно. Тоест, вече се влиза в нова фаза на войната. Може би и това е отговор на твърденията, че вероятно се готви руска офанзива в Украина, като се използват зимните условия, когато верижната техника се придвижва по-добре. Така че вероятно сме в фазата, в която ще се потвърди тази първоначална прогноза, че военните действия ще продължат по-дълго. И Русия, и Съединените щати в оценките си казват, да, военните действия ще продължат и вероятно като мащаб ще се разрастват. Войната сега е позиционна, т.е. води се в два кръга. Едната, основната война е позиционна, но същевременно продължават така ожесточените боеве в някои точки с доста жертви, както отбелязват военните експерти. С това посещение обаче на Владимир Путин в Минск, разговорите му с Лукашенко, има ли опасност Кремъл да въвлече във войната и Беларус, въпреки че вече заявиха, че нямат за цел да поглъщат никого? Тук не говорим за поглъщането, говорим за отваряне на втори фронт, тъй като Киев е много близо до граница с Беларус, така че възможностите за бърза атака през границата според мен стоят в плановете на Русия. Да, натиска според мен върху Беларус ще се усилва, но според мен ще бъде, може би,
възможност за план Б, така да се каже, ако наистина забуксуват военните действия, които аз съм съгласен, господин Тодоров, че сега при замръзването на земята, особено около, където имаше мочурища, около Днепър, руската бронирана техника ще може да се придвижа много по-бързо от едно място на друго, т.е. наистина тези следващите 3 месеца ще бъдат горещи зимните месеци от гледна точка на военните действия, но този резерв, който има в Беларус, наистина може да окаже много сериозен натиск върху бъдещото развитие на военните действия. Отново казвам, тъй като Киев явно продължава да е в целите на руската армия за превземането му в един период от време. Не е ясно дали ще успеят, не е ясно дали ще го използват изобщо, но той стои, така да се каже, като поредното асо в ръкава на Путин. Нека да обърнем внимание на други акценти. Те са така серия. Първо, Путин отново изкара намеренията за ракетите Сармат, балистичните, и за ракетите Авангард. Същевременно беше увеличена възрастовата граница за мобилизация в армията, като беше обяснено, че трябват хора с по-зряло мислене. Освен това, ще се увеличи численият състав на руската армия някъде с 30%, като тя ще достигне 1,5 милиона, което показва само, че Русия се готви за по-продължителна война, и това беше казано на глас. Очевидно, че свикването на военните, това голямо съвещание на военния елит, е насочено именно в тази посока. Уверение, че всичко е наречено, ние си изпълняваме целите, ще вкараме нови оръжия. Както знаете, военната индустрия работи в един мобилизационен режим също, и може би наистина Русия ще се опита тези загуби, които понесе, да ги компенсира по някакъв начин, най-вече по вътрешно-политически причини. Да не забравяме, че и Джо Байден, че Съединените щати също влизат в предизборен режим, и тези част от тези изявления, акценти имат и вътрешно-политически, и външно-политически, и геостратегически ефект, т.е. една разделителна линия, който не е с нас, е против нас, тече тази разделителна линия в момента в световен мащаб. Да, ясно се вижда една мобилизация както от страна на Украина, така и от страна на Русия. Ето, украинският президент поиска помощ от Съединените американски щати, но пък служебният министър на отбраната от България, Димитър Стоянов, беше в Украина. Ние решихме, ще помогнем на Украина с военно-техническа помощ. Знак за какво е това, и изненада ли ви, че отиде служебният министър без никой да разбере, и научихме от медиите, че той е там? Никой не разбра каква помощ даваме на Украина. Също. Никой не разбра какво точно ще предоставим. Никой не разбра защо в продължение на 300 дни България и българско оръжие се използва в Украина, пък ние не изнасяме. Сега никой не разбра, че министърът на отбраната е в Украина. Тоест той от първия си ден, ако си спомняте, като беше назначен като служебен министър, той каза, че той като е министър, един патрон няма да излезе от България към Украина. Явно наистина решението на парламент рязко промени ситуацията. Той е длъжен да изпълни, и изпълнява с неохота. Така че видимо е, че България се опитва да изпълни това решение на Народното събрание, говоря за Министерски съвет, но го прави по начин, по който ние няма да извадим никакви политически дивиденти от това. Тоест, много е вероятно да помогнем така, че почти да не помогнем, от една страна, а от друга страна вече започнаха разговори за това как България би могла да участва в следвоенното възстановяване на Украина, което наистина е смехотворно, при положение, че ние по никакъв начин не сме влезли в приятелския списък на страните, които помагат активно в съпротивата на украинския народ. Господин Тодоров, защо все пак не става ясно и никой не отговаря на въпроса какво оръжие ще дадем на Украина? Мисля, че в това студио веднъж стана дума, поне аз си спомням, че ние няма как да избягаме от някои ангажименти, които са част от тази нова геополитическа лоялност, която се задава. Т.е. колкото и да лавираме, все едно, за да изглеждам в очите на своите партньори сигурен лоялен партньор, ние трябваше също да се включим. Разбира се, тази неафиширана помощ, която чрез военната търговия стигаше също до Украина,
беше така премълчавана. Това също не прави добро впечатление. Аз мисля, че трябва да има максимална прозрачност на нашите действия. Тоест, ние вече така или иначе сме от едната страна тази барикада. Няма къде да избягаме. И след като сме поели ангажимент, той трябва да е прозрачен, трябва да е ясно какво доставяме, как доставяме, къде го доставяме, с каква цел, с какви мотиви. Само, че никой не дава отговори на тези въпроси до момента. Да, и най-важното е, че и в перспектива това трябва да бъде прозрачно, защото това решение, което се взе също правителството да взема решенията и правителството да преценява дали да засекретява или не. Ами ние не знаем какво ще е следващото правителство и защо какви правителства ни очакват. Така че в момента това решение на парламента, според мен, трябва да бъде в обратна посока. Максимална прозрачност. Това ще дава сигурност и това ще дава яснота за нашата позиция, да, в момента. Ще видим. Да, само на изречение, няма друга държава членка на НАТО, която да закретила пред своите данъкоплатци какво оръжие предоставя на Украина. Ние сме единствените, които сме обвити в някаква мъгла и всички ние спим в неведение. Ще търсим отговорите на тези точно въпроси. Точно, депутатите поискаха отговори и изслушване на министърът на отбраната. Ще видим какво ще случи. Ще бъде пак засекретено. Да, благодарим ви много за този разговор.